Много щастлив, че присъствам днес тук на това събитие, тъй като става въпрос за една много сериозна инвестиция тук в Пирот, така както и в Цариброд. Господин Миролио е един от най-така известните и уважавани бизнесмени в България, чиято дейност е в най-различни сфери. И аз съм, така като посланик на България в Сърбия, съм много доволен, че той вече стъпва и тук. Той стъпва в един район, за който и България и Сърбия имаме интерес заедно да развиваме инвестициите, да развиваме тези райони. И неговия опит, неговата нагласа, неговата активност, съм убеден, че ще доведат до много добри резултати. И хората, които работят тук в тази фабрика, така както и в Цариброд, ще бъдат много удовлетворени. За мен тази инвестиция, тази дейност на господин Миролио и на неговия екип е един прекрасен пример за възможностите, които Сърбия предоставя за инвестиции и за това как България, като една държава, членка на Европейския съюз, фирми от нашата страна от Европейския съюз, вече стъпват по-активно тук, което в Сърбия, което е също една важна част от подготовката на Сърбия за членство в Европейския съюз. Така че аз мисля, че тази инвестиция тук и в Цариброд е наистина едно много добро начало и господин Миролио като уважаван и опитен бизнесмен, нали, ще даде един допълнителен тласък за развитие тук на района. Така че аз като български посланик съм много доволен и благодаря на господин Миролио за неговата дейност, за неговите усилия. Смятам, че това е добре за Пирот, за Цариброд, за Сърбия. Ето един пример, който днес тук отбелязваме. Имаше и едно добро начало в Босилеград, но за съжаление там местната власт не създаде добри условия за българската фирма Калинева и те се преместиха във Вранска баня и сега работят отлично във Вранска баня. Но аз не бих отговарял само за текстила, а за повече области. Вие знаете, че тук в свободната икономическа зона в Пирот има български фирми. Има така различен интерес и тук, и в Цариброд, и в Ниш. Ние най-редовно правим различен тип бизнес форуми между български и сръбски бизнесмени, на които точно се уточняват възможностите и се залага началото за по-нататъчна дейност. Много подчертавам, че всяка една стъпка, ето тази е много сериозна, намерението са и така, идеята е да се открият 1000 работни места. Това е нещо, което наистина има огромно значение за град като Пирот. А и това, което се прави в Цариброд, разбира се, за Цариброд. Така че наистина само уважение и надежда за още по-активна работа.